Знаеш ли, че съществуват Nissan Micra модели, толкова редки, че дори най-запалените фенове не са чували за тях? Днес ще ти разкажа за 3 лимитирани версии, които със сигурност ще те изненадат. Първо, Nissan Micra C+C Pink Edition, произведени с само 175 броя през 2005 година специално за британския пазар. Всички са кабриолети, боядисани в ярко-розово, с луксозен интериор и специални баджове, които ги правят уникални. Второ, Nissan Micra Bolero, японска лимитирана серия с ретровизия, хромирани детайли и дори дървен волан. Произведени са по-малко от 1000 бройки и се продават само в Япония, което ги прави истинска рядкост. Трето, знаеш ли за Nissan Micra 30th Anniversary Edition? През 2013 година Nissan отбелязва 30 години от създаването на Micra с уникална версия, включваща ексклузивни цветове и специални емблеми. Само 500 бройки за цяла Европа. И това не е всичко. В някои държави са пускани още по-екзотични Micra, като например Wave с вградена сърф дъска. Коя лимитирана серия би искал да караш ти? Пиши ни в коментарите и фолоу за още автофакти.